Леко ще паднеш, бе, луд! Продължаваме търсенето на трофейните клензили. Търсиме ги в най-големите бързи. Да се надяваме, че ще ни удари някое сомче. Вчера имаше огромна изненада, бяла риба, а сега отиваме тук. Идвайте с мен. Румен фана, гледайте го, не ме изчака. Не ме изчака и фана трофейна клензила. Какво е това, бе, майка? Първото мятане, ах ти, не ме изчака. Аз докато взимам картата и фанахме трофейния клен, за който, майко, чакай бе, стой бе. Заключи колата, че ще ни ограбат, бе, ей, нетърпеливия. Майко, за какво го фана, бе? Е, на това къде ми даде? Браво бе, машина. Браво бе, машина. На лайф таргета ли, бе? Е, не бе. Браво бе. Майко, клатунаха с първото мятане ли, бе? Първото, бе. Ей, гад! Ау! Дай да го снимам. На лайф таргет. Къде ти удари? Е, тука. Нали? Сменям и аз на лайф таргета, защото явно тя ги лови. Имам ли мъничка, имам. Направо се разтреперах, хора. Как ми скъса, бех затегнал заради бялата и не си бях настроил аванса и вместо да си настроя аванса при удара, като видях, че е голяма риба, тръгнах да пускам тъпата камера, защото камерата камера единствения и минус е, че трябва да натиснеш две копчета. Паси рибата! Това беше огромна риба. Бялата не ми скъса, скъса ми клензила. Не бе, не бе! Удари ми на един, воблер на Олнар култива. Голям такъв, какъвто си намерих вчера, само че е зелен. Ма! Ма! Как ще ми скъса риба, бе? Протри в камъните! Кръка, много хубава риба. Его, протрил е в камъка, тръкна в камъка, трябваше да я напъна, ама. Много ме яд, много. Мисля, че самия повод трябва да се смени. Изтървахме това, за което сме дошли. Това, ако беше кефала, беше поне 3-4 кила. Но според мен беше сомче и претърка повода в камъните. А байти ромбакиса даже не заключи колата и отиде и фана с първото мятане. Ето, индивид. Взе служебката Life Target, Erratic Shiner от кутията и фана. Първото мятане. Отиваме от другата страна, видиме какво е що. Нещо малко им тръгна. И това малкото как лети. Е, тие сега ще го играят. Май, какви има и големи, бе. Оу, колко пъда е. Уу, уха, клензила. Хедшот, това вече не е осица. Мисля, че му падна лопатата. А, не. Издържа удар на цимент. Е, там бе. О, видя ли откъде ги вада? Кефец, кефец. Трябва по-далече, за да мога да фане атка. Ей, ще изучиш, бе, ще се изучиш, бе, майна. Ама ние не е ли по-вре оттам, виж къде е това да влезе. Ей, такъв хедшот му набих. Его, е, тука съм, ама. Оние оттам взимат. Видя ли, бе, ще ще ме вземе и аз го дръпнах от устата му. Прицопването. И аз вземе. За големите бабици. Аре, че ме сърбат ръцете. Я гледай сега, не мога ме да я воня. Тие АСМ-чета. Това па им е големо. Иначе гази баш къде трябва. Тук ако клопнеш е на некоя клензила, майка. А? Оу! Хо-хо! Хедшот! Е, такова ти се е паднал! Топа не мога всички да газат. Малко по-трудничко, ама че фанеш. Мале, въртват се някакви огромни. Пак гази по-добре от онова. Са не е като моето да тътри по дъното, ама. Моето оре по дъното, човек. Виж, че се води почти до мене. Виж откъде, бе. Е, от тука си има пътечка и си излизаме баш е тук. Е, тука изглежда доста перспективно. Този път изпреварваме румбуракиса. Да. Е, тук. Не, закачката ли ще фана, бе? Има го в риболова. Не всичко е цветя и рози, трябва да се види и това. Откачи си. Като закачите, и особено ако сте сплуваш воблер, с
спирате да не плъвате и то си изплува самичко. Ей, баш на най-хубавото место, откъде мина. Звъним ти да ми вземеш кутията, ама ти си много бърз. Ей, хвана една риба. Ей, как го завива, интересно. Отивам да си взема чантата. Оп, оп, опа. И ще взема и GoPro-то за всеки случай, защото тази ще ме предаде рано или късно. А не съм заредил втората батерия. Дед се вика да сме подготвени. Чантичката. Какво има тук интересно? Има. Ей, това е интересно. Това е много добро, защото ще издържи и сом, че. Ще издържи и сом, че. Това е сем, че. Тоест хърти райс по-точно. Значи, виждате ли го е това тук? Румен като антилопа гну, като не видя, че идвам от там. С два скока беше на правилното място. От тук скочи, е там долу, като крали Марко се изстреля. А тук си трябва въже за скално катерене. Его, е от тук, с всичките си 150 кила. Вземи, си жив и здрав. Давай да ходим, а ви има откъде мога се мине. Welcome to the jungle е положението. И тук вече спира. Еми да, пробваме тук на тихото, не знам. Трябва да мога се мине някъде отгоре. Е, тук някой е стъпал, някой глигант. Еми от тук не става, брат. Е, тук изглежда нещо, ама не знам. Не, на там май не може. То е тук е красиво. И аз за какво се катерих догоре и слизах долу? За той, що е дуй. Проверяваме сега всякакви каналчета и сега има худър е тук точно. Докато си поглеждах камерата, има удари на спряло воблерче. Я да видим се. Да, кленче. Кучи го чукна, ама е малко. Сега ще се пробваме да го хванем. Оооо, хедшот! Уу, как се дърпаху! Езве, е тая примамка, не знам дали я знаете, на Юзури, миноучето малкото, много успешна за кефал ни е била преди. Човека се очуди, че тук хванахме риба. Сигурно е местена, не знае, че тук има такива спортни кефалчета. Да му штракнем една завидна снимка. Много добра примамчета, силно я препоръчвам за кефали, малко хора я ползват и пастърви съм увил с нея. А е там мърдат още по-големи до дървото. Ма неколко са! И знаеш как се дърпа този? Удари и трите жила на зурито. Само го остави да потъне. Е там под дървото са. Само малко го оставам да потъне, ма то от първия път човек ме взе, то никой не ги безпокоявал никога тук. Първия път ме взе на пропадане. Хватката е да мога да метнеш точно под клона. Ако мога да оцелиш, е там. Ма то много се разбушува. Какво ще им пуснеш? И това по-добра игра. А? Самото ли е това? Не казваш. Ей, то Румен, гледайте каква стой, какво нещо. Хищник, хищник. Я чакай да сложи. О, сега ще им сложа. Ще им сложа жабето. Сега ще им сложа жабето и ще ги надъра зверски. Майка, там колко играят наистина просто. По средата. Фу. А така, потъвай, потъвай. Я гледай. Това верно. Оу, браво ме, Румка! Как му искри буц на дублета. Комбентьоре? Катастрофи? Вика, че катастрофи ще направиш. Той си е катастрофи. Оу, е как се ги фащаш, бе? Ама я разбрах добре, бе, колко са там. На мене, що не ми взима? Ей, то пет метра не му треха и си изучи, бе. Това с... Това... Ооо! Е, на втори път ме... Кажи, бе, какво им правиш, бе? Катастрофи! Катастрофи! Правиш им катастрофи! Така ги набара. Той направи им направи катастрофи. Ти им твичваш ли, бе? Не оставаш да потъне. Направи им направи катастрофи, фанатче, пречест на бода. Ау, е бати каст! То бабер ще викне полиция, да знаеш. Да. А, трябва да се махаме, че ще викне полиция, катастрофи. Сега ще се опитам да пресека и да отида в бързото течение, защото тук в бавното взимат само штуки. Да видим как се пресича. Проблема е, ако пуснат водата, няма мога да се върна до следващото пуска. Той сега съм на кантар, изобщо дали ще мога да премина. Камо ли ако увеличат съвсем малко водата и съм чал. Вижте, тука си е дупка. Охо, хабибо. Е, сега стана боя.
Майко, рая! Не ви препоръчвам да ходите на такива места, но ако се наложи, си слагате маркер. Забивате си една клечка и по нея си следите нивото. Много е важно да си следите нивото на водата. Покачили се до тук, е време да бягате. Винаги си слагайте някакъв маркер. Румен, мисля, че закачи нещо. Сигурно е штук. Както гледам как се тегли, най-вероятно е штук. Штокинг. Майка. Ние се надяваме на някой разпер, на някоя бяла, тая бърза вода, нещо такова ще трябва да излезе. Тук и тук няма как да има. Интересното е, че в момента, в който свършите от бързата вода, излезете в плитката, бамо штукич. Пак ли штука, Рач? Това път го нахапала. Даже е хапано от нещо тук, се вижда. Ай, бягай да си играеш. Панахте! Михал кепа, лекичко, лекичко, лекичко. О, тая прокървел. Си толкова тъпа. Си толкова тъпа. Ей, така се случва. Като нямате такова. Да ходим някъде, къде да не ги лова. Тие штуки ще ми изядат воблерчетата. Клен, търсят те штоки. Да те вода на операция. Махаме си воблерчето за клен и да пуснем тази красавица да се размножава. Ай. Пати рибата. Второ късане, голема риба. То влакното се е изхъбил. Пати рибата. Имаме го на дрона, как ми удари. За съжаление на камерата го нямаме, обаче имаме на дрона, как ми удари. Вчера от бялата риба явно флуорокарбона много се е измачкал и сега ще махне и 10 метра от плетеняка. Флорото, просто моя грешка, че не съм го сменил. Сега ще го смена, за да нямаме проблеми. Голяма греда, 0.23. Баси рибата беше това. 0.26 ще сложа, защото рибите са големи. Втора голяма риба. Втора голяма риба ми къса. А сега ми скъса любимата аглия, която нямам втора така, за съжаление, при мен. Беше голям разпер в течението. Днеска не ми върви. И то отмързъл. Удари ми штука точно на въртележката. Обаче и е вън от устата. Ще имаме късмет да извадиме на дул на въртележката. Браво, бе! Тоя път само я видях как откачи. Забавих точно в бавната, между бързата и бавната вода. Уоу, бавната вода. Уоу, страхотен скок, страхотен скок. Супер, супер рибка. Не бягай, не бягай. Ече. Уоу, точно класическо забиване. Класическо забиване, хора. Накосам да ми изяде хубавата въртелещица. То е пайк. Виждате бързата вода и тук, като тръгна да минавам през бавната, и веднага има ударна штука. Много хубава въртележка за пастърва с манисто. Обаче, не и защо кензер. Вижте я, накосам. Ето я какво представлява въртелещиците. Айде да връщаме тая въдица, как ги пробива, просто не е истина. Айде да връщаме този пайкендер обратно. Отино са се оплели тия клони. Ляде. Цялото дърво се е вързало на възел. Лудница. Продължаваме търсенето. Е, сега е момента да отвориш, да пушиш, бако Румене, като ни изведат тия стършили. Еди пчелички. Ей, какво става? От тука се инспирираме за цвета пчеличка. Отиваме при производителите на пчелички. На воблери. А, то е ягвей, ръцете са му голи. Значи на живото. Направо съм без чая да отворя малко да взимам. Тук си изглежда разперско. Кой каквото и да ми говори. Е тук накрая на изтичането на водата. Тук трябва да са рибите, ама как го върти. Ще сложим нещо по-далеко бойно. Всичко би трябвало да е смъртоносно за риби. Е там в течението и разпери и кефали.
едно куче влезда да преплува реката, хора. Направо не е истина. Влезе по средата на реката, а там си е силно течение и си преплува цялата река. Първо беше тука, е сега е там плува. Дано Румен е успял да му хване кадрите. Как си преплува тоя кангал, смятайте какво живот. Лудница. Глед, преплува си го като нищо. А тук си има течение. Е, това не го бях виждал. Тие са си такива диви кучета, дано не ни атакуват. Аре, разперчо, дай. Какъв хубав мазен вир. Не мога да нема и сумляци тук, ама ще смена въдицата. Просто след две късания сомче ми протрива в камъните, след това някакъв гигантски разпер в течението, като удари в най-бързата вода директно с къса. Просто не си повода ми беше изнемощял от бялата риба вчера и от разпера. И къде се търкаше по камъните и гредата е на лице. Два фаул старта. Трябваше още след първото късане, когато го протри, да го смена, ама не. И сега ще аз съм с две трофейни риби напред, вместо да ближа рани. Все нощо клепа по грешка. Сменям, взимам Black Force-а тук, шега. Кефалите ги оставяме на страна, има огромни бели, огромни разпери и кефали по 3-4 кила. Не си е шега с 0,6 и с 2,10 въдица. Въпреки, че се справи отлично с бялата риба, ама искам да се подсигуря, защото ако дойде Чичо Сом, тогава ще е греда. Чичо затресе! Напъва! Яко! Стой, клензила! Хубава клензилка! Браво, Руви! Тукиус! Ох, майка, стой! По-малък тяло. Гърчито кърти. На пезонката! Ето тук си ги изкарвам. Не сушим. Айде да освобождаваме и да я пускаме. Отново търсим едри кефали. Тук на рекичката обаче ми се струва, че е прекалено мътно и трябва да сменим мястото. Здравейте, твичери! На път сме за едри кефали. Обаче тая вода се е разкаляла от дъжда и май няма да стане точно това, което ни се иска на нас, за съжаление. Много е мътно. И кефалюците няма да кълват. Има някаква видимост, ама не е това да е, трябва да бъде. И като цяло ми изглежда умрела. Много наркотивата е в червения букух. Къде ти удари? Ето като до дървото. Това не е въжието. Леко ще паднеш, бе, луд! Сом! Ма малък сом! Малък е! Е, бах ти букука мръсен. Ева, откина ми куката. Ето го, тоя воблер винаги ми е носил късмет. И то пастировата разцветка точно. Вижте го какъв дебеляк. Много дебело прасенце. Едър, как? Оооо, хорси! Ето го, хора. Голямата буца, за която бяхме дошли, мисията е изпълнена. Хванахме няколко такива. Особено Румен ги разцепи. Ето го, CK40. Това е много добра примамка за кефали. Сега да връщаме това тюленче обратно във водата. Аре, буци! Аре, буци! Палим от уилката. О, язве! Суичу фишинг! Кондела карабина кара чоцри кан маде спининг фишинг ни хицьона моно свете о мигете имас. 育児はスズキ、パイク、コイ、パチ向けに取り見えています。フシゴ用の陣を作るサービスや釣り身の巻き付け、川へ出かける準備のすべてをお手伝いします。このスポーツがあなたに合っていると感じたら、ツイッチフィッシング、コンカソフィアとドルジェバロフ43あのお店で私を見つけてください。それではまたお会いしましょう。またすぐに。